Така, дойде време да ви покажа и една педантично поддържана кола, която преди повече от 60 000 км сменявах изпускателния вал с веригата, комплект надоле. Та може да видите в какво състояние е всичко. Чистичко, поддържано редовно, сменявано с хубаво масло, тънко, редовен реглаж. Колата в момента е за реглаж на клапани. Тия двете инструментчета, двете пластинки. Това е за К серия. Но редовно всичко е сменявано. Веригата е прекрасно състояние. Валове, всичко е чистичко. Ето и капака, никакви нагари. Абсолютно. Сега още един френд пристига с неговата К серия да видим. Това е за момента.